днес ще поговорим за една тема, а именно синия кит. Вчера, както си разглеждах в Фейсбука и изведнъж прочетох една статия "Синия кит, внимавайте, влиза в България". Поинтересувах се, понеже видях на тъмнейла на статията, нали син кит, върху ръка изрисуван някаква кръв. Прочетох и доколкото разбрах, трябва в Фейсбук да напишеш хаштаг синия кит. Сигурно така ще кръста и клипа, защото бах ти глупата игра, честно. По-тъпа игра не бях виждал. Значи аз съм нито първия, нито последния човек, който ще направи такова клипче, не знам. Но трябва 50 дена ти да изпълняваш някакви неща. Синия кит щял да ти пише на лично съобщение, нали, той като ти пише, всеки ден ти трябва да изпълняваш тия неща и като ги изпълняваш трябва да снимаш с телефона си, после да му ги пратиш. Но на 50-тия ден ти трябва да умреш, но ти избираш как, значи или да се фърлиш от 50 етажна сграда или нещо такова, или да се фърлиш под гумите на кола, или да си срежеш вените, доколкото разбрах. Значи хора, хубаво ти това ще го заснемеш, ами като умреш как ще го пратиш, значи това трябва да се помисли малко, но никой не мисли за тия неща. Значи ако беше толкова страшно, нямаше само в Фейсбук да го пише и както и да е, нали, щяха да го съобщат поне по новините. За мен това е напълна ебавка с малките деца, нали, тинейджерите, защото почти целият ми Фейсбук се ебава с това, нали, хаштаг синий кит или на руски синият кит. И не мисля, че това е толкова вярно, защото едно момиче си пише с него и той отговаря на български език и после, нали, тук някъде ще поставя снимка и после пише "Зъдъра бебце", значи извинявай, някои хора това го приемат напълно на сериозно, нали, фаща ги страх, но някои хора просто се бават и не знаят какво да правят и, нали, го пишат това. Но както и да е, за мен това е напълно безмислена игра, ако изобщо е такава, или някакъв базик с тинейджерите, отново казвам. И да, хора, също така искам да ви се извиня, защото не качвах през тези 2 седмици, но утре със сигурност ще има влог или други ден. Понеже ще хода на факелното шествие на Васил Левски 19 февруари. Също така ще остава тъмнел, по-скоро там където сайта пише за синия кит, да прочитате и вие малко, нали, точно за какво става въпрос, ако някой не го е чел случайно. И да, хора, това ще бъде всичко за днес от мен. Не забравяйте да харесате този клип, както и да се абонирате за моят канал. Наближаваме 100 абоната и така, че ще има giveaway на тези слушалки. Нали, не са кой знае колко, но все пак искам да направя едно раздаване. Ще съм ви супер благодарен, понеже ще стана член на YouTube. И да, хора, това беше всичко за днес от мен. Довиждане и до скоро!